Защото влюбените виждат в мрака любовните си обреди, огряни от собствената тяхна красота. Или защото любовта е сляпа, тя се спогажда най-добре с нощта. Ела, о, строга нощ, мтрон отрезва в овеждите си черни. Научи ме как да изгубя битката победна на две невинности неопетнени. Спусни качулката си върху тази неовладяна кръв, която бие в страните ми дордето любовта, позната вече придобие смелост и действието любовно се превърне за мене в проста скромност. Идва и нощ, ела Ромео мой, мой в ден и в нощ, ти, който на крилете на нощта ще легнеш по-бял и от пресен сняг, покрил гърба на някой черен гарван. Ела, о нощ, о нежна смугла нощ, тук моя мил Ромео, доведи ми и като дойде време да умра, вземи го и на мънички звездици и го разпръсни, да озари лика на небесата, да светът, възпламнал от обич към нощта, да спре да тачи това блестящо слънце. О, аз купих чертог за любовта, но той не може да бъде мой, въпреки че бях сама продадена, не съм все още докосната. Какъв досаден ден, като нощта преди очаквам празник на някое дете, което вижда готови вече новите си дрешки, а пък не може да ги облече. А, ето че и дойката се връща. Тя носи вести. И самото име Ромео, ако някой изговори, това ще е небесното красноречие. Изглежда, тази нощ при теб на гости кралица Мап е идвала. Тя, дето на феите бабува и на ръст е не по-голяма от ахата в пръстен на общинар. На спящи господа по носовете тя пътува с впряг от атомчета в приказна карета, изваяна в черупката на лешник, от стара катерица и от ларва, и изкусни двама майстори колари. На колелата спиците са тънки, кръчкаме водолазки, от крилца на скакалци е лекият и покрив. Юздите се от паяжинки летни, а сбруите от лунен лъч. Къмшикът от крехката костица на щурче. Едно комарче е кучияшът. Със сива куртка, два пъти по-дребно от гъбичките, дето все си чоплят от ногтите ленивите слугини. Та тя така препуска нощ след нощ, през мозъци на влюбени, и те любов сънуват. На велможи знатни по коленете, за поклони те бълнуват. По ръце на адвокати, на тях им се присънват хонорари, по устните на дами те сънуват целувки, но когато се разсърди, Мап с пришки ги наказва, за това, че са си подслаждали дъха с канела. Понякога тя припва по носа на стар придворен и му се присънва съдебно дело. Ноздрата на пастор с опашка на прасе погаделичква и той бленува по-висока служба. А друг път пък препуска по врата на стар войник. И той в съня си вижда прерязани гърла на чужденци, засади, пробиви, испански саби на здравици бездънни, ала стреснат от барабанен бой, подскача цял. Молитва две набързо избърборва и пак заспива. Тя е тази Мап, която нощен сплита конски гриви и връзва яки самодивски възли в косина повлекани, дето щом се разплетат, нещастия вещаят. Това е вещицата, дето сяда върху момите, легнали по гръб, и им показва как да стават трудни. Това е тя.